Приятели, вижте само какво открих. Футболен стил през 2000-та година. Вижте футболистите колко зле са изглеждали с този стил през 2000-та година. Направо не мога да повярвам. Натъкнах се на ето тези снимки, които виждате в момента. Просто вижте тази първата снимка на Кристиано Роналдо. Вижте с какъв колане, вижте какви дънки носи с... Просто изглежда покъртително. Направо не мога да повярвам хора, които са толкова популярни, как изглеждат. Вижте, черешката на тортата направо е Марио Балотери, който е скандален. Всеки един аутфит говори как той няма никакъв вкус. Просто абсолютно никакъв вкус. Не знам как е съчетал нещата. Тук, например, е съчетал тениска с лик на някаква звезда, с дънки, които са приемливи, мога да кажа приемливи, меко казано, защото имат някакви гадни тигели и имат някакви вериги по тях. С това колани те обувки направо, а шапката въобще не се връзва на абсолютно нищо. Допълнение е това, което беше модерно тогава, тук да ти е открито на врата, просто раздърпана работа, ужасна работа. Тук направо съм изумен. Какво е това? На худито има някаква прическа ли? Какво се случва просто? Оставете това, че има някакви глупави надписи по самото худи, по самия свичър, но това отгоре, което е като коса, направо ме изумява. Плюс това очилата и рамките, които носи, винаги са много безвкусни. Вижте го, погледнете, с някакви къси кожени карго панталони отврат, отгоре е лек, който е дълъг, с някаква тениска с надпис и на всичко отгоре има някакви очила, екстравагантна прическа, някакъв ужасен кец, висок, направо чист отврат. Не знам как са се обличали по това време. Сега в момента не знам как се облича Марио Белотели, но по това време е бил направо скандален. Вижте тази снимка с неговата бивша приятелка. Шапката отново на нищо. Сега тук малко по-обран, нали, кожаното яки е по-стилно, но някакъв шал, близалки, обици, кич. Вижте само Кристиано Роналдо на тази снимка. Вижте го колко изглежда безвкусно цялото нещо. Това, че е сложил пуловер на Ралф Лорен и го е съчетал с тези гадни дънки, изтрити дънки и с този неприятен колан, просто направя и то най-вече с кецове, нали? Не знам просто какво да ви кажа. Продължаваме на там. Вижте дори Дейвид Бекъм, който се слави с добрия стил, добрия вкус и въобще цялата естетика, която имат със семейството си. Но погледнете само какъв тишърт е сложил. На някакъв череп с някакви червени гадни надписи, много неприятни очила и не за друга ми, защото изглеждат като някакви дамски очила, огромни маски, неприятни и в същото време е сложил в същото време е с много странна прическа и то сложил си е диадема, което е ултра скандално за мъж, по това време е много популярно и някакво колие. Просто нищо общо с това, което е сега. Представям ви Неймар, който изглежда отвратително с този панталон, който е, оставете, че е някакво слим към скини фит, ами дъното му е слезнало, да не казвам, все едно нещо се е случило в тия гащи и той преди мача просто се е притеснил много и се е изпуснал. Просто така изглежда, нали? Безумно е. Мисля, много грозно. Същата работата и с Марио Балотери на тази снимка. Просто все едно се е изпуснал в гащите, разбирате ли? И отново тук тениските, които са раздърпани на врата, очилата, които са супер огромни, което няма лошо тук в случая. Може би даже очилата са по-добре от преди. Кецовете, които супер много режат силуета, защото са черни и контрастират изключително много на неговия анцук, модерен анцук, който е някакъв луз фит. Кристиано Роналдо в нощен клуб, класика, беличко, разгърдено, отворено, тук всичко да се вижда, някакви дънки, някакъв часовник, водомер. В смисъл, направо отвратителна модата по това време. Аз не знам тази мода въобще. Тук, вижте, с Ирина Шейк на някакъв предполагам тенис матч. Той си изпъчил, окей, здрав е, има хубаво тяло, добър професионалист. Обаче, вижте тук колко му е разголено отгоре. Вижте някакви ламци,
златни, колана му се вижда, тенис, бузата по орчето или там, какво е това, просто е супер по тялото му, много зле, и с този деним нищо общо. Тук виждате някакъв екстравагантен колан на Гучи с деним, който е на дискуард или не знам, някаква риза каре, просто неузнаваемо безвкусен. Марио Балтели, както винаги, изключително зле облечен, с целия в черно, някакви два различни нюанса на червеното е съчетал ужасно. Прическата му винаги е много трагична. И тук отново Марио Балтели с неговите някакъв тип джогър стайл или деним, който е с различни кантове, някакъв банана стайл, не знам какво е. Обаче просто той толкова много му увиснал, че е отврат за гледане и с тези високи кецове. Като цяло, вижте тук всичките най-добри играчи, това сигурно е 2002 година, не знам, може би там някъде. Дори Фернандо Торес, който много ми харесва като стил на игра, но вижте някакво такова награждаване, всичките са ужасно облечени. И са повечето, освен Кака, може би, и леко говорим за Шави, са по-приятно облечени, по-нормално за такова събитие, но вижте само половерчето на Торес, вижте само колко е детско, как да кажа, просто то е инфантилно, разбирате ли. С този деним, това комбиниране, значи тук, ако ще се комбинира плюс това, трябва да има някаква талия, трябва да е нещо тъмно надолу, то все пак е някакво награждане, не е излезнал просто на разходка до магазина. Просто кажете ми вие какво мислите в коментари, обаче аз съм изумен колко е зле модата по това време и дано не се завърне скоро. Това е от мен. Последете страницата ми, ако смятате, че има качествено и стойностно съдържание в нея. Аз ви благодаря. Ако желаете да подобрите стила си, тогава просто се свършете с мен от линка в био и ще го направим много бързо, защото имам доста голям опит в това. Може би съм един от най-добрите в България в трансформацията и то на мъже, и то ако искат да изградат успешна визия, успешен стил, успешен личен бранд. Очаквам ви. Попълнете линка в биото. Очаквам ви.